Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви направя бързо ревю на колекцията ми от кукли Monster High. За сега са 11, но както знаете продавам някои от куклите си и си купувам нови, така че сегашното ми състояние на куклите е това, но може да получа или да продам някои. Подредил съм ги така, горе-долу по дата на издаване на самите кукли, не на версиите. Ще започна от ляво надясно. Първата е Лагуна Бу. Тази кукла е от филмът Страховито състезание, където момичетата карат кънки и затова тя има кънки. И в този филм се представят Рубека и Рошел Гойл също. Едната е ръка е в ето тази позиция. Ето, да. И също има каска за безопасност при каране. Така, следващите са ми Клодин Уф и Клео Денил. Те са от един филм Ужас камера начало. И ако сте виждали ревюто на Клодин, той е в снимки. Тогава не бях намерил тази чантичка, така че това е ново допълнение. Мисля, че трябва да е нейната. Не съм много сигурен. Ето как изглежда. Тя ми е една от първите кукли. Така, ето как изглежда Клео Денил. Много ми харесват нейните зеленикаво-сини кичури. Мисля, че отиват доста на черната й коса и изпъкват. Така, следващата е. Това е Дракулора от серията Swim Class. Ето как изглежда. Обикновените две опашки с черно-розова коса и бански костюм, който е от една част. И тези обувки с платформи в прозрачно розово. Ето как изглежда лицето й. Така, следващата ми е Аби. Не съм сигурен самата кукла от коя версия е. Знам, че роклята е на серията от Скарис. Пак е на Аби, но самата кукла не е от Скарис. Ето как изглежда самата рокля. И има колан от лед. Кожата й блести и ръцете й са ето такива. Да, ето как изглежда по-близко лицето й. Това е диадема, пъпухкава диадема. И има бяла коса с два сини кичура, които се плеплетат понякога в едно. Така, следващата е Spectra Wondergeist от серията Dead Gorgeous. Мисля, че изглежда супер яко тази кукла. Така, ще започна с суперските обувки. Те изглеждат като лилави залепени една за друга вериги. И има гривна за крак, като това нещо за затворници. Така, ето как изглежда роклята й, която е на две части. Една, която е отдолу и отгоре се пуска нещо като вуал. Има и тези вериги за окраса на тялото й, тази чантичка и две еднакви гривни с панделки. Ето как изглежда лицето й. Косата е вързана на опашка и има верига, за която да държи опашката.
и кадинар на едната обица и на другата е ключ. Всъщност интересното е, че ключът може да влезе в катинара, но няма да ви го показвам. Така, това е оперета от Dance Class. Ето как изглежда. С червена коса и само отдолу е черна. Има това като боди, върху което има пола, което значи, че може да се свали и да стане, може би, плажна версия. Има ето тази гривна, татуировка и тези обувки като клавиши на пияно изглеждат доста яко. И са без ток. Така, това е Нефера Денил от първата серия, но я взех втора употреба и малко изглежда така. Няма две ръце и обувки също. Но все пак ми излезе доста ефтино. И просто нямаше как да не я взема. Тоест, да. Нищо, че изглежда така, все пак е нещо. Надявам се да намеря някакви подобни части да изложа, въпреки че тя е по-голяма от другите. Така, това е Jennifer Wong от серията New Scary Master. И гащите й постоянно падат и дори не могат да се закопчават отзад. Така. Ето как изглежда тази. Има блузка в китайски стил, защото тя е дъщеря на китайския дракон. Също така тези дълги гащи и тези обувки, които всъщност токчетата им са лъвчета, което е доста детално направено. Наистина добра работа. Ето как изглежда лицето й. Винаги съм харесвал нейното лице. Изглежда много сладко. И ушите й са малко по-различни от обикновените. И следва Туайла, която тази серия от 13 желания, но куклата от 13 желания, но дрехата от New Scary Master, пак на Туайла, и също ми е втора употреба, може да се види от липсата на ръце. Ето как изглежда. Очите й светят в тъмното, което може да покажа в отделен клип, може би. Ето как изглежда. Не е кой знае какво, освен ето тези татуировки на нейните крака. И накрая това е най-новата ми, която получих преди 2 седмици. Това е Хаолин Уф от серията Грик Шрик, мисля, че се казваше. Ето как изглеждат първо обувките й, като пергели. Те са без токчета, като жълти неонови бутуши. Полата им ето тези рисунки. Ето как изглежда тениската й с ръкави до лактите, които са черни, жълта блузка с таралежче на нея. И тя е с очилата си. Мисля, че изглежда доста хубаво с очила. И има оранжеви кичури. Наистина ми харесва повече с розова коса, отколкото с оранжева къса от началото на сериала. И много се радвам, че получих тази кукла. Надявам се клипът да ви е харесал. И ако да, можете да видите отделни ревюта на куклите. И да проверите още в канала ми. Да, довиждане!